защото просто ми вървеше мисълта на френски и съм вдъхновена от любимия ми град Велико Търново. Така. Dans les montagnes du Bulgarie, un joyau caché. Велико Търново, la vie où mille légions est née. Ces rues pavées racontent des histoires du jadis, sur le ciel azur, où le temps sombre, suspendu et triste. Les collines environnantes chantent des ballades anciennes, les fortes ruisses d'histoire du roi et du reine. Les maisons en bois aux couleurs vives et chaudes respirent l'âme du passé entre les murs qui opposent. Le fleuve entra, serpent avec grâce dans le valais, reflétant la lumière de la vie, la nuit étoilée. Les monastères perchés sur les auteurs silhouettes fières, gardant le secret des anciennes prières. Велико Търново, où l'histoire danse avec le vent, où chaque coin murmure un conte captivant, sur le ciel radieux, où les étoiles silentent. La beauté de cette vie est tout simplement envoûtante. Dans les ruelles étroites, l'âme de l'art s'épanouit, où les artistes créent, où les rêves fleurissent la nuit. Велико Търново, perle bulgare au chant contemporain. Dans ton entrante, on découvre un monde exceptionnel. Дъх и втори задушават, хладна жадна топлина в дума. На всеки миг трепачи падат. Но духът остава, върху него земен трън тежи, гадост мръсна там, тъдява, вместо бодростни шеги. На всеки миг лепачи зеят, годува, гладна, жадна тъмнина. Дъх и втори изглушават, беден сън приготвя към нощта. Неща се казва войната на вековете и е доста, как да кажа, много ми е любимо. Да. Хиляди мъже разсечени, нападат сляпо, с шум на близост, с факли, камъни, облечени, насилената близост не е близост. Чувствам се видяна, стреляна, съблечена, сякаш на война, сякаш на война. Всяка моя молитва застива пред униформите на страха. Отвъд тялото си притежавам прекалено много, за да покажа бялото знаме, което ще се слее с стените на наблюдателната кула и ще остане незабелязано. Последно сражение. Думите ми не посрещат вече куршумите и те политат към парчетата душа, които безпомощно хвърлям към противника. Губя войната, губя войната. Второто също много си го харесвам. Да. Казва се предсмъртно писмо. Без да искам ще си тръгна, ще потъна зад мъглата, без да се обръщам, без да тичам бавно през терасите на синевата, без сълзи ще се разплача време на войната, без душа и вяра няма да копая, с ногти лопати няма да спасявам, да не купам с други коровни постулати. Цялата обида в кола ми сляпа, вдъхва жар и огън от сълзата, ще побързам да напомня за достоинството на самотата. Мъжите ще мудрят като вятър, от ковчег от тухли, карамфили. Жените с забратки, без да вярват, ще отричат, че са ме ранили. И тогава, с дим и пепел по косата, останала без сили, ще си тръгна, без да бързам. Ще положат карамфили. Надявам се да ви хареса.
всеки, който се осмелил да облече любовта си с думи. Каза се всичко да ти дам. Вземане, даване и красиво отравяне. А нежни акорди, бледи спомени и ароматни свещи напомнят и за мен и набират ти отвътре сълзи, тръпнещи, горещи. Свят голям, свят велик, седи на облик и само миг. Всичкото, дето го нямаш, искаш на мен да го дадеш. И да спреш, и да спреш, и да спреш, да ме търсиш сънищата магични, мечтите утопични, стиховете поезични. И в началото, и в края е само една любов, за която казва, че е на земята рая. Ала ти имаш само нея, а пък аз вече с другото нея. Няма повече да викам, да дращя, да пиша, да късам, да смърча. Вече тази любов аз не искам. Лек полъх на вятъра, като далечен спомен за моята ръка, върху твоята коса. Искаш я пак, искаш я отново, а в замяна не предлагаш нищо ново. Имаш само една любов. И всичкото ти, твоето, което трябваше да ми дадеш, сега в болка налага се да погребеш. Много лесно, че вие го направите. Избрах едно стихотворение, което се казва Път, и в него казвам вижданията си за това, как преминава човешкият житейски път. Животът и смъртта, любов обременени, те разменят дар в безкрайността. Животът носи в изтиналите вени, където тихо шепне ледо на смъртта. Изтъган от святост, дързост и любов е този живот неукротим. Там, където първи и последен дъх преплитат пръсти в миг неуловим. Пътището жизнено е разноцветно, то грее и говори през усмихнати лъчи. Пътят е някак мрачен, леко страшен, когато тайна тишината замълчи. Рядка и красива бъркотия е животът, напоена жадно с тъга, но и с мечти. Заедно, в късоцветната китка са събрани, детски смях и сълзи от очи. Ръката на ръка се доверява, протегната по-здраве от мост. Сърцето на сърце се оповава, уютен дом на всеки негов гост. Облъхнат е денят с спомени, с искри, за изживяното назад не взето. Облъхнат е сънят с разкаяние и мълби, за попиляното, за винаги отнето. И от целия измият дълъг път, само думите, очите и дъхът остават. А над младата човешка жарка път, душата и небето, те в едно се припознават. Le fleuve entra, serpent avec grâce dans le valais, reflétant les lumières de la vie, la nuit étoilée. Les monastères perchés sur les auteurs silhouettes fières, gardant le secret des anciens приères. Много вече, капитан страж. Прибери платната и отново курса дай напред. Може би достигнах края, само още мъничко кураж. Мътната вода на палубата се надвеси, като измагьосана от някой морски дух, ала нямах избор. Влязах се в солените завеси и по бедния сиренски бой дочух. Наврете тихо, съмно заклинание цари сред окрутилата се морска шир. Отминават тъмните кълбета си стенания, сирените далеч отплават, а подир не иде нищо. Само няколко откъртени парчета. От бели мачти, ни следа от капитана. Но казват хората, че някъде далече призрачният кораб още странства в океана. Повторя нейните думи. Езикът ти бе колоритен, а кръст ти замлъкна за успокоението на всички возещи се. Да е жива и здрава тази жена, където и да е, защото спаси ушите на около 15 човека днес. А аз се гордея, че оцелях поредното приключение в 7-6. Послепис. Център за градска мобилност. Моля, забранете пеенето. Свали от гърба си товара, който носиш. Сигурно багажът да бъдеш някой тежи. Остави земните си грехове облечени в дрехи и се вгърни в единението. Почувствай как телесната ти обвивка се потапя в почвата, костите ти пускат корени. И тогава, утрото на семенцата да се разтопи в устата ти и зрелият цвят да те накара да забравиш. Въздуха не тежи и лекия бриз разпръсква мислите ти. Жаркото пепеляво слънце престава да щипе силуета ти и се превръщаш в далечен спомен за отминалия ден. И когато замирише на изтощен пясък, удълстоява следната на една песен. Когато в неподвижността на времето, между сутрешната свежест и ледността на обедна премаленява, се носи мириса на разтапящата се носталгия от миналото и купнеш за неизвестното. Когато усетиш погалъката на запример въздух в дробовете ти и прегръдката на битието с потупване по рамото, тогава можеш да се отречеш за миг от времето и е все едно дали върви покрай теб и го наблюдаваш или минава през теб и те прави съучастник. Свали от гърба си товара, който носиш. Сигурно багажът да бъдеш някой държи. Остави земната си грехове облечени в дрехи и се върни в единението.
Почувствай как телесната ти обвивка се поставя в почвата, костите ти пускат корени. И тогава отхвърли смокинята, остави желанието на семенцата да се разтопи в устата ти и зрелият цвят да те накара да забравиш. Въздухът не тежи и лекия бриз разпръсква мислите ти. Жаркото пепеляно слънце престава да щипе силуета ти и се превръщаш в далечен спомен за отминалия ден. И когато замериш изтощен пясък, утъпва на последните боси стъпала, започваш да разбираш, че тялото ти е дало на звездите през дукащи кръчета и всичко е наред.